Здравейте, приятели! Днес е 10-тият ден от нашия поход. Казвам се Асен Иванов и се намирам в Румъния. Продължаваме да вървим към нашата цел, а именно имаме още около 11 дни максимум. Настроението е добро на всички, въпреки че участниците намаляват все повече и повече. В началото започнахме около 46 човека, а вече сме 24. Но, както казах, това само по себе си начинание не е за всеки. Изисква се доста добра физическа активност и подготовка преди това. Но въпреки всичко, аз се изумявам как има в момента участници, които са може би 15-20 години над моята възраст, продължават да ходят. Това само по себе си ме мотивира и аз да продължавам и да не се отказвам. Чувството за глад вече го няма. Вече, може би още от втория ден, в моя случай вече го няма. Така че всички сме пълни с енергия и продължаваме напред. Какво друго мога да споделя? Да, има ги болки в краката. Това е дискомфорт, през който аз вярвам, че всеки един може да премине и да го остави просто зад себе си, да не направи така, че това нещо да го откаже от целта му. Въпреки всичко, да, изпитанието е голямо, но, както споделих, продължаваме да вървим напред, да постигаме своите цели, които сме си поставили. Ще ви държа в течение за това, какво се случва тук. Вчерашния ден не се включих, поради причината, че пак бях взет от умора, нормално, и някак си прецених да направя днешното видео. Вчерашния ден мина както подобава, преминахме около 35 км. Прибрахме се в хотела, рутината, като душ и така нататък. И ето ни днес отново на път. Както може би виждате и чувате, около нас има коли, които се движат, хора. Всичко е в реално време, всичко се случва тук и сега. И така продължаваме да се трансформираме към нещо по-добро. Самото преживяване, аз вярвам и мисля, че е уникално. И нека продължаваме. Окей, тук сега, доколкото разбрахме, объркали пътя, но ще трябва да се върнем наобратно. Но, както и да е, това ще се справя. Да. Положителната нагласа е много добра. Какво друго мога да кажа? Трансформациите, които се получават от всеки един от нас, със сигурност уникални сами по себе си. Да, със сигурност на много хора ще е много трудно да осъзнаят как така толкова дълго време без да се храниш можеш да продължиш да ходиш такива разстояния. Ето, че в случая се получава. Всичко е възможно, защото човешкият организъм и по-точно човешката психика е изключително силна и по този начин, в който ние даваме една пауза, почивка на нашето тяло, то не се облагодарява със супер много енергия. Нашата душа, която имаме във всеки един от нас,
ми дарява със своята безкрайна енергия, за да продължим напред. Беше ми приятно да се включа и днес и продължавам с секундентните си включвания за напред, да държа в течение какво се случва тук. Благодаря ви.